Hello, guys. Okay, hello, guys. I'm starting Diablo 4. I even don't know how this face looks like, really funny. Hairstyle finalize. I'll just try again. I think that there is randomizing the faces. No, it's not. Let's check now. See, now the face is different, so I can change it from here. Nice, okay. So, customize. First the face. I am a white guy. I'll play a white character. Let's have a little bit tan. Dice, I like black ones. Typical white face. Yeah, definitely. Too red. Eye color, okay. Hairstyle. Let's make him a gangster, some kind of. Ah, I like this. Yep, I like that. Ah, tattoos. Let's not ruin the character. Definitely no. No, not a chance. How to remove it? What? Why I can't choose it? All the fucking bullshit. Not a chance. Classical. But I don't want this to how to remove it. Back. Next. I can't pick up none. Oh, come on. I don't know how to. I'm starting from the beginning because I don't know how to. How to do that?
her call. Okay, doesn't matter when you don't have color. Makeup, jewelry. I don't want jewelry. That's it. Makeup. I don't want any makeup as well. I'm not playing hardcore. Character limit. I don't know. Mm-hmm. Okay, so I'll keep all of the guidance. After that, you can switch it off, I assume. Why my character is called Marine? Because my name is Marine. I'll just tab it. I will so activate Discord for my friends. My CPU and FPS, it's really nice actually. I really like it. Алло, алло. Пребори го. Пребори го. Ами, всеки път, като... Един път вече, като имах драйвери, и всеки път, като славам нови драйвери, то крашва. И махнах напълно драйверите. Дадах репер на играта. Извадих екзето да бъде run like administrator и сложих новите драйвери. Всичкото по процедура. Крашваше и самото екзе. И 2 в 1. Да. Чай сега видим къде ми е играта. О, в клипчата ще изглеждам по начин, по който съм си направил героя. Яко. Героя ми се казва Марин. Има ли смисъл да ги гледам тези туториали? Мале, това трябва да го огранича стрима на това. Да не бъде за деца. На то конка кон, гледам как са му извадили червата. Там то за деца е много чувствителна тема. Не знам кое е за деца, коя е игра за деца. Еми, тато и според мен трябва да е 16+ или 18+, аз. Няма, това няма игра за деца. Ти не играеш пак, да не знам, че
ăsta. Защото тук този кон беше много кървав, направо като от филмите на ужасите. Направих си един плешив огромен друид. Няма вежди, няма коса, няма нищо. Между другото, използвам само 40% от работа си. FPS-а обаче на някои моменти ми е 3, в момента имам 30 FPS-а. Да ми стримвам, да. Ма те са променили нищо по дизайна тук, бе. Същата от атака, ранг номер 1, тук за колбите, кръвта, Вехилин Полшен. Аз ги помня някои те неща. Да, картата си е карта. Значи какво то ми дава директно голд, като почне да убивам. А как виждаш нещата на земята? Еми, може би ги пикавам автоматично, не знам. Че да досида малко. Я кажи нещо сега. Сега? Да. Обаче на места FPS-а ми стига. Значи на клипчетата ми пада FPS-а, в геймплея съм на 120-150 FPS. Трябва ли да следвам точно туториала? Не помня какъв беше той. Е, в смисъл всичките квестове. Не да прогресираш ли? Я не знам. Кой искаш да правиш друго? Не, просто ми е любопитно, дали можеш да скипваш някакви работи. Да, сторилайна следваш. Жълти кости. А сторилайна с това жълтото ли ще е? Да. А за мен... Не, всички босове ги върнаха тук. Все едно игра Lost Ark, такова не усещам. Аз трябва да цъкна. Трябва да цъкна сторилайна тук. Добре. Сега схванах. Аха. Ами, какво е това оръжие? А, значи то сега е... Аз още разучавам кое какво е. Добре, чай им тая икона. Тая икона със сърцето, какво е? Полшенки ли ще ми прода това? Те всички босса от дявол 2 ги пише. Как те? Що те? Damage per hit, attack speed. Ма тя играта много прилича, си прилича на Diablo 3. По-скоро на Lost Ark. Не знам, Diablo 3 беше по-макефиши. Това уж голяма графика, голямо нещо. Тя е много дървена играта.
Не е лошо да събирам всичко наред. И той червен сега. Това можеш и да зумваш, добре. О, сега трябва пак да се отварят врати. Много мраз да отварям врати. А как пика фъмтес? Той е колба на земята, някаква кръв ли, какво е това? Като си изпиеш колбата и се освобождава асфалт, да се пълниш кръвата. А с кое пия колбата? А, ма то ми трябва 7 скил поинта, тъй ли? Какво? Скил поинт, не. А, дошло до, всичко ми се включва. На пълна кръв няма как да пиеш колбата. Ами не съм на пълна кръв. И ми там не знам кой има ти копчета, аз съм с единицата, по тебе кюли, трябва да е, не знам. Ама точно не ми е отключено. Скил. Че ги намеря това? А, weak healing potion, ага. Сега разбрах, кю, да, кю. Тотем. Аз и тотем или имаме? Значи то в началото предполагам, че се качва много бързо. Да, за да не знам, що ги бия всичките те сразу. Сърце. А, healing well. Дори бях забрал, че го имате нещо. Голяма борба беше с тази вилка. Четири пъти преинсталирах бреверите. Докато разбера какво трябва да направя точно. И между другото, накрая, преди да ми се оправи цялата работа, ми излезе син екран. И след синия екран, прочетах в това. Прочетах в Windows за грешката, която ми хвърли. И анинсталнах драйверите директно като хардвер, десен бутон и ги анинсталнах и тогава. И тогава се оправи доста. После като се опитах да стартирам през нормалното екзе, не можеше да стартира играта. Ръна с администратор и стана. Майко му. Фак. Те хората тук е. Став и став. Damage per hit. Тук има ли damage per second някъде? Уепаните гледам, не? Не, ма като сложа став не мога да имам щит. 40. Атакс. А някъде total DPS имам ли? Тук 50 attack power.
значи атак пауър, ясно. Значи DPS ти е атак пауър. Най-важното нещо но, ти е на уепа на демиджа, за определение на демиджа. На, на уепа на като флат демидж. Да, да. После новите статистики. Fiery Fallen. Mortar Elite, аха. Ей, какво не ми пусна нищо ли? Ей, гати. Викам сега, тук ще падне първия кафе, кафе файтен. Тук има, имаш ли някаква зависимост кога пад кафе в тяйте или всичко е шано? Какво да е? Ете, юниците. Шано? Шано. Викаш, всеки моб мога да пусне. Добре, станах четвърто ниво. Тук можеш да проверяваш колко ти е геймплея. Plate. Kills. Between не работи. Няма такива команди. А тук Монг ще пускат ли? Не знам. Аз се сетих, че много ми се играеше Монг. Ако умреш, тук босът отначало ли се почваше? Че аз бия някакъв бос, дето е гад изруски. Ще се мре. Колко някъде наоколо. Не виждам. Ай, пак с 4 колби. Добре. Ще затварях ми се направо пръсна главата след сутрата ми се изпотиха уши и си. Благодаря. Ми добре, оги. Айде. Айде.
Okay.